Днеска сме 9 юни 2024 година. Скоро не сме правили клипове. Май почваме сега риболова, ама да видим какво ще стане цялата работа. Миналата седмица нямаше нищо. Нивото е 2,74, мисля, че беше. Почва да дига вода. Високичко и не е открито. Ама иначе ходихме на пристанището сутринта и резултатът е две бели риби. Една. Не да се види, че са две, някой да каже, че не съм казал. Две бели риби, че не се събират в кисията, големи са. Една след друга. И това беше. И тази е втората. Почти да се наеше. Но е топло е време, преди почнаха да умират. Но иначе са хубави рибките, готини са. И така, риболова е страхотен. Само че ход беше сутринта и